тихи думи. Те са живи думи, свещени думи. Дошли от светлината, родени в тъмнината. Изпълват те душата и подреждат и настройват струните опънати до болка, за да излекуват това, което се крие, за да покажат на сърцето как да грее. Здравей, аз съм Александра и съм тук, за да си поговорим за тихите думи. Тихите думи вътре в нас. Тихите думи, които толкова дълбоко проникват в душата ни, че често пъти ни оставят безмълвни. Тихите думи, които раждат сълзи, безверие, неразбиране, самота и дори смърт. Но знаеш ли, има и един друг вид тихи думи. Те сякаш идват от другаде. Често пъти ги усещаме като гениална идея, нетипично вдъхновение, безпричинна радост. И ни карат да се чувстваме добре и ни окриляват. И става по-леко, по-светло, някак по-ясно. Приятелю мой, време е тихите думи вътре в нас да вдигнат малко шум. Ако вярваш в живота, ако вярваш, че няма случайни неща, ако вярваш, че всичко, което ни се случва е съвършена режисура и ние сме само главният герой на собствената си пиеса, ако вярваш, че всеки наш избор води до последствията, които преживяваме сега, ако вярваш, че все още има доброта в хората, абонирай се за този канал, защото аз съм убедена, че имаме какво да си кажем. Убедена съм, че имаме какво да научим един от друг и съм убедена, че можем да си помогнем именно чрез тихите думи. Ето какво ще съдържа това наше пространство. Истината, такава каквато е. Малко грозна, често пъти жестока и винаги гола. Вярата във великото, сътворяващото, божественото, от което има частичка във всеки един от нас, независимо какво наблюдаваме в момента. И мъдростта, придобита чрез опита, сълзите, болката и страданието. Всичко това от личния човешки поглед, от знанието, научено с грешки и от Венера на широкоспектърния многоцветен диапазон на емоциите. Аз съм Александра, а за теб просто Алекс. И съм на 36 години, имам 2 деца и съм разделена с татко им. Изстрадах всеки свой избор. Вдигнах си главата и смело, без страх, с вяра. Продължих напред. По-мъдра, по-дръзка и по-честна. Но знаеш ли, по-честна, най-вече към себе си. Това, което спаси душата ми и ми помогна да прогледна, беше на първо място моята майка. След това се запознах по-дълбоко с учението на Петър Дънов, още известен като Бейн Садоно. И се потопих в необятния картинен, пълен с древна символика свят на картите Таро. Сега продължавам да изучавам всичко това и разширявам картината чрез нумерологията, астрологията и кабала, защото искам да имам едно по-добро разбиране за тези древни, безкомпромисни и строги природни закони, на които всички ние сме подвластни. За себе си разбрах, че е време да спра да им се съпротивлявам. Време е да бъда в синхрон с тях, да ги следвам или поне да не им се пречка много. И няма значение дали вярвам. И няма значение колко разбирам. Те работят, за да поддържат баланса. Това е балансът за всички. За всичко. Създавам това пространство, защото в трудните периоди от живота ми аз имах нужда от такова. Място. Място, където да се чувствам разбрана. Място, което да ми вдъхне надежда. Място, което да ми покаже светлината в тунела и знаеш ли, място, в което да знам, че просто не съм сама. Че има още някой, който изживява всичките тези неща и аз и моята болка не е единствената на този свят. И съм сигурна, че има и други хора, които имат нужда от това. Именно поради тази причина. Въпреки думи, въпреки че са само думи, но думи, които вдъхват вяра и кораж, дават сила и увереност, за да можеш да продължиш с поглед нагоре и напред. За тази цел ще използвам всички придобити ресурси от преживения опит.
защото не мога да си позволя да говоря за неща, които не съм изживяла. Ще изваждам тихите думи, които сега знам как да използвам. Ще се гмурна в дълбокия и необятен свят на тарото. И ще споделям. Канят, ела с мен. Особено ако знаеш, че това би могло да бъде полезно и за теб. Добре дошъл си. Ако мислиш обратното, не дей да слушаш повече. Това ще е място, където ще бъдем себе си, такива каквито сме. Деца, които се учат на изкуството живот. И щом се учим, ще грешим. И щом грешим, ще се поправяме. И щом се поправяме, ще повярваме. Канала Тихи думи може да намериш и в Spotify, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Patreon. Последвай го и ще бъдеш информиран за всичко. За всичко, което съм планирала и особено за следващото видео, което съм подготвила на тема енергията, любов между мен и него сега. Разбира се, през погледа на картите Таро. Благодаря ти за отделеното време. Бъди благословен, обичай себе си и другите. Бъди жив. Аз съм Алекс и вярвам в теб. Вярвам в мен и във всички нас. Амен.